И здравейте, маняци! Аз съм Спидър с BG Gaming и добре дошли в днешното ми видео за играта Brawl Stars. Но преди всичко искам да ви се извиня, че от толкова време не съм качвал клипове, просто нямах възможност. Наскоро имах и здравни проблеми, но както и да е, важното е, че вече мога да качвам. Да. Също хора, искам да ви уведомя, че скоро ще има и клипове на Fortnite. Само ако може да ми кажете за компютър някое приложение, с което ще мога да снимам. И без да се бавим повече, нека започнем с самото видео. Да. Хора, както сте разбрали от заглавието, да. Колта ни вече е 20 ранг и с него сме, нали, в лидерборда. Сега ще видите на кое място сме в България. И също се извинявам, че клиповете ми са без звук. Просто като са с звук от телефона ми не се чувам изобщо добре. Ето хора. Виждате? 121 място сме. Аз съм много щастлив, че успях да си го дигна. И накрая клипа ще се захванем с тия боксове. И какво ще се захванем с много боксове? Също хора, много време съм качвал, както виждате вече адски много броари имам. Само тия тримата ми лист от Леона, Спайка и Тарата. Добре, викам сега клипа да го започнем ще играем Шелито. Да го пробваме на Сич, само вида мапа. Не, с Сич не става. Се пробваме да играем Барли. Пак се извинявам, че няма звук. Просто от компютъра ви обещавам, че ще има звук като снимам. Защото там вече ще съм с микрофон. Сега се концентрираме към играта. Добре, аз тук малко изхвърлям да им наточим сейфът. Като успешно убивам Дайнамайкът. Тук нашето Пени нещо не се справя добре в пазването на сейфът. Аз обаче... Не, мислях си ултимата, защо? Добре, тук ги лешнахме стабилно. Може да се каже. Стабилно. На 82% имам сейф, какво стабилно. Сега ги лещахме по-добре. Сега ликото ще използва ултимата, ето казах ви. Те вече са предвидими в действията си просто. Също, искам да пишеш долу в коментарите, кеф ли ви новия апдейт на Brawl Stars? И пишете с какво приложение да снимам на компютър, моля ви. Не знам нищо. Не знам как снимам компютър. Левак съм, разбира се. С 2 леви ръце съм. Тук си метнах ултимата, за да ги отрепям малко. Тая игра ни е загуба за жалост. Искате ли започна да качвам лайв стримове? Всъщност аз ще започна. Само да ни кажа някое приложение за компютър, не ми пуска по-добро ли е, лошо ли е. Само ми кажете някакво. Защото просто
Както знаете, или поне тия, които играят в Fortnite, знаят, че скоро ще дойде евент и ми се иска да го кача на лайвстрим. Затова моля да спишете в коментарите някое приложение, с което аз снимам на компютър. Добре, правим втори опит на хейста. Не знам, хейст ли е, хайст ли е. Аз му викам хейст. Ма тук аз много тъпо се втурнах напред и ми отрепаха, разбира се. Аре, щупете интернета. Аз тук леко им бомбандирам сейфа. Ма не мога да кажа, че правим нещо свестно. Не можа да ни изгърмим сейфа малко. Също се извинявам за лага. Просто телефона ми не е някакъв такъв геймърски. Но спокойно, хора. Това значи спирам с World of Warcraft, като почна да снимам на Fortnite. Боже, леко и да значи. Също пишете кеф ли то новия броуър. Кой сте с него? Лопнат ли е, слаб ли е според вас? Пишете долу в коментарите. И разбира се, тук мен ме разцепиха, понеже не мога да играя с стик. Аз викам да сменим гейм мода на Gem Grab, може. Ще играя с Биби. Ще ви кажа, хора, от тия боксове нищо не очаквам да ми се падне. Защото буквално преди 2-3 дена ми се падна Star Power на Шели и вече нищо не очаквам. Аз колко шансове да имам, всички знаете хора, Supercell ме мразят. Не ми да. Просто какво ви кажа? Supercell ме мразят, Epic Games ме обичат. Хора, не знам как ми лаги интернета, като съм точно до бутон. Прави се. Забравете какво казах. Сървърите на Supercell са ужасни просто. И пък има шанс и лага да биби, защото както знаете преди адски много лагеше. Хора, GG. То са тия сървъри на Supercell. Нека са пробваме един стич. Само с кой ще играем. Ще пробваме шерито. Но после един соло шоудаун ще направим. Защото там сме най-добри. Ако се губиме, ще ми вземат много купи с шерито, но не е нищо. Маняци, вижте за какво става дума с интернет. Взимаме този болт. Тук се климе и чакаме да дойдат тия славаци. И излизаме и ги подпукваме.
Сич пута вече на 5000 хелт. Нъртнали са му хелта. Оп. Алена, ма... не успя да играме. Ще не било толкова строго на глав. Също кефи ли много е Star Power на Шели? Майки много ме кефи, ако ми се падне, просто ще откачим. Самия Star Power е много добър. Буквално остават на малко хелт и Star Power ви връща целия хелт. Който също е доста мръсно, например, ви влиза някой тък му стане едно HP. Готов да ви килне, и ви включва ултимата и... GG. Окей, тази игра беше победа. Найс. 8 трофита спечелих, не е зле. Сега най-очаквания соло шоудаун. Ще ги подпукаме. Разбира се, лагът отново се появява. Но мисля, че да записвам. Хора, обещавам ви, от компютъра ми тия бъгове няма да ги има. И графиките ще са по-добри, всичко ще е по-добро, и аудиото и всичко. Това е опримото. Бе, тук бе. Здрасти, маняк. Опримото се клеих. Опримото го напука, този було много добре. Това ще е ли, брат, че само сменях растите. Бегай, бе! Само няма стимата срещу мене, бе. Ти си стимаш, ну! Уй, това ще ме изде. Толкова не ме издясне много. Взимаме това. Сега ние сме мощни. Примо, къде си? Show yourself. Брат. То са ни изяде. Нищо място става. Той е климата ги подпука всички. И добре, хора, мисля това от клипа, само ходим в тези боксчета. 4 сама. Майде, може и да има някакъв късмет. 200 $, найс. Окей, мортиси ми се пада, това не е зле. Последния букс пак мортис. Също хора, следващия брой, който мисля, лаксваме Нита. А после ще видя. После има шанс. Не знам. Бул няма да е никакъв шанс. Може би Барли или Джесито. Някой от двамата ще бъде. Дай само отново да видя какво има в шопа, че се заграем. Също има шанс скоро в канала ми да има някакви промени, ама ще направя отделен клип за това. Сега, благодаря, че бяхте с мен и гледахте този клип. Ако ви кефи какво правя, абонирайте се за мен и да, до следващия клип.